Предлагаме на вашето внимание прекрасно студио, разположено в красивия комплекс Сидамент, само на 500 метра от плажа в Слънчев бряг. Основни характеристики. Площ 32,73 квадратни метра. Първи висок етаж. Разпределение, входно антре, просторна стая и тераса с изглед към басейна и тих двор, отделна баня и тоалетна. Студиото се предлага с нови мебели, готово за нанасене. Комплекс Сидамент се намира в западната част на Слънчев бряг, в района на Какао Бич и предлага басейн с детска секция. Прекрасно поддържана територия. Паркинг. Целогодишна охрана. Такса за обслужване 330 евро годишно. Не изпускайте възможността да притежавате това уютно студио в един от най-желаните комплекси. Свържете се с нас за повече информация и оглед. Предлагам